Ние помагаме на животните да се родят, да бъдат здрави и да растат силни. Животните са чувствителни същества и заслужават да бъдат третирани с уважение. Фермерите знаят това, както и ветеринарите. Ветеринарите са тук, за да се грижат за животните и за да предотвратяват болести. Ветеринарите са тук, за да ги лекуват. Ветеринарите са тук, за да гарантират хуманното отношение и комфорта им. Ветеринарите са тук, за да им помогнат да живеят без страх и страдание. Ветеринарите са повече от просто лекари на животни. В частната практика, във фермите, в обществените услуги, в хранителната верига, ветеринарите допринасят за опазване здравето на човека. Където и да си, ветеринарите са в твоето всекидневие.